Жестока катастрофа отне живота на 9 души. Вие сте с новините на ТВН на 17 ноември. Аз съм Ина Виденова. Ето какво ще ви покажем още в емисията. Председателят на Народното събрание Димитър Главчев подаде оставка. Всяко десето дете в Русе се ражда недоносено. Девет са вече загиналите, а 16 са ранените при жестокия удар между малък автобус, превозващ незрящи хора и товарен камион край ловешкото село Микре. Пътят остава затворен. Тежкият инцидент е станал днес малко преди 13 часа. Според информацията до момента, автобусът е навлязал в насрещното платно при неправилно изпреварване. Последвал е черен удар с камиона. При сблъсъка на мястото са загинали 6 души. Седмата жертва на тежкия удар е починала на път за Ловешката болница. Към момента се съобщава, че там са починали още 2 от пътниците. Болниците от Плевен, София и Велико Търново са заявили готовност да приемат пострадали при необходимост. В автобуса са пътували общо 26 души, които са се връщали от рехабилитация в Дряново и Габрово. Били са незрящи. На място са пристигнали полицейски, пожарни и медицински екипи. Продължават огледите и спасителните операции на мястото на катастрофата. Тепърва ще се установяват и причините за възникналия тежък пътен инцидент. До тогава районът ще остане отцепен, а движението се отклонява по обходен маршрут село Микре, Ловеч, пътен възел Абланица. В момента текат операции на пострадалите. Подробности очаквайте в късната ни емисия. Председателят на Народното събрание Димитър Главчев подаде оставка. Мястото му заема Цвета Караянчева, която беше предложена от политическа партия ГЕРБ. Искането на оставката на Главчев беше депозирано вчера от групата на БСП за България, а под него стоят подписите на 88 народни представители. До искането на оставката на председателя на Народното събрание се стигна, след като той отстрани от пленарното заседание в сряда лидера на БСП за България Корнелия Нинова и народния представител Антон Кутев. Скандалът започна от искането на БСП за изслушване на премиера Бойко Борисов заради изказването му, че в Народното събрание има хора, замесени с наркотрафик и купуване на гласове. Те го призоваха да дойде в пленарната зала, за да обясни какво има предвид с изказването си и да назове тези хора, но предложението беше отхвърлено от депутатите. Припомняме, че това е второто искане на оставката на Димитър Главчев от страна на БСП. На 31 май 2017 година те поискаха неговото оттегляне с аргумента, че правителството и парламентарното мнозинство нямат управленска и законодателна програма. Една от основните причини Главчев да подаде оставката си е предстоящото посещение на председателя на Европейския парламент Антонио Таяни и отказът му да говори пред празната зала на Българското народно събрание. Цвета Караянчева е новият председател на 44-тото народно събрание. Тя беше избрана с 138 гласа за, 3 против и 71 въздържал се. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Конференция с дискусия на тема «Да» на българските региони Русе постави фокус върху инфраструктурното развитие и работната сила в региона. Акцентира се върху превръщането на град Русе в инвестиционна дестинация. Дискусията «Да» на българските региони събра представители на бизнес средите, на местната, както и на държавната власт и преподаватели от Русенски университет и професионалните училища. Няма начин, ако ти не инвестираш свежи пари, средства в един град, в икономиката на един град, а той да се развива. Тези пари влизат в Русе, те са усвоявани от бизнеса и влизат пак обратно в града. Всички участници в дискусията са на мнение, че работната сила е приоритетен проблем за кадри в транспортната, строителната, шивашката промишленост и машиностроенето. Бизнесът трябва да инвестира в науката. Бизнесът трябва да инвестира в подготовката за кадри, за да ги има. Разбира се, инвестициите са в правене на зали, техника, в стипендии, в стажански програми. Създадахме в 5 града в България
паралелки, които подготвят кадри за минната металургичната индустрия, разбира се и за други. Сред темите бяха засегнати и Русе, инвестиционна дестинация, възможности за регионален икономически растеж, магистралата Русе-Бяла-Велико Търново, нови възможности за бизнеса в региона и държавни политики и други. 15 милиона недоносени бебета се раждат всяка година в световен мащаб. В Русе броят на децата, които идват на бял свят преждевременно е 160 или едно на всяко 10 деца, като тенденцията е този брой да се увеличава. Това каза неонатологът доктор Лиляна Ташкова по повод Световния ден на недоносените деца, който отбелязваме днес. Русенската неонатология е една от най-добре оборудваните в страната, каза доктор Ташкова, като добави, че единственият проблем, пред който са изправени, е липсата на достатъчно кадри. В отделението работи екип от лекари, 6 лекари, 4 от тях са със втора специалност неонатология, има 26 медицински сестри, които са високо специализирани. Неонатологията в Русе приема пациенти от Разград, Тутракан, Исперих, Кубрат и Бяла. Най-малките тежат само 600 грама. Всяка година в Русе се раждат някъде в последните 3 години около 1600 деца. От тях около 160 деца са недоносени. 30 от тях са родени с много ниско тегло, под 1500 грама и с изключително ниско тегло, под 1000 грама. Тази година бяхме приятно изненадени, че можахме да се справим с едно дете, родено с тегло 490 грама, но то е по-зряло, то просто беше малко за гестационната си възраст дете. За съжаление, много от недоносените бебета живеят с здравни проблеми или изобщо не оцеляват. Причините за преждевременното раждане са различни. Най-честите са заболявания на майката и осложнения на бременността. За миналата година можем да кажем, че имаме много нисък леталитет. Починали са общо 6 деца, от които само 4 са недоносени. При недоносените деца могат да възникнат ранни и късни осложнения, като минимален риск от такива имат децата с тегло над 2 кг. Най-честите са, които засягат неврологичното развитие на детето, съответно увреждане на зрението, на слуха, хронично белодробно заболяване и други. Най-добрата превенция е профилактиката. Категорична е доктор Ташкова. Тя е убедена, че вероятността за преждевременно раждане при една планирана и добре следена бременност е минимална. Недоносените деца са по-борбени от останалите. Това казват майките на маниците, които са бързали да се появят на бял свят. Вижте историята на малкия Николай, който се е родил в 7-я месец. Николай е на 3 години и половина. Той се ражда в шуменската болница 2 месеца преди определения термин. Майка му Пламена е приета болна от грип. Лекарите опитали да задържат раждането, но се наложило да я вкарат по спешност в операционната и да изродят бебето с секцио. За първи път се сблъскаш с такова нещо. Страшно е. Не знаеш какво ще стане. В началото просто няма как да изпиташ радост, тъй като едно малко човече. Страх, дали ще се справи. Николай идва на белия свят с тегло 1 кг, след което спада на 850 грама. След няколко дни маникът е изпратен по спешност във Варненската болница, където 3 месеца прекарва в ковиоз. Вече изпитваш надежда. Почти всяка седмица пътувахме до Варна, се го виждахме. Няма абсолютно никаква разлика. Едно нормално дете. Сега Николай вече е голям. Обича да играе, да пее и има голямо въображение. Пламена е категорична, синът е много борбен. Определено така е. Той е истински герой. Борбен човек е във всичко. Просто доказа го след самото раждане, преживяване и операция. Това ми е достатъчно. Над 6000 бебета годишно в България се раждат недоносени. В Шуменската болница са родени 990 деца, а близо 10% от тях са недоносени, показва статистиката на отделението по неонатология. 600 деца от Русенското основно училище Отец Паисий отбелязаха днес традиционния си празник на здравето. Повече от 10 години школото възпитава в духа на здравословния начин на живот своите възпитаници. Кампанията е част от отбелязването на патронния празник на учебното заведение.
Детска еуфория превзе коридорите на Русенското училище днес. Децата от първи до седми клас обикаляха трескаво училищните стаи в търсене на игри, свързани с здравословният начин на живот. Имаме ателиета, в които правят фигурки от плодове и зеленчуци, изработват от пластелин фигурки, решават ребуси, съставят пословици, в физкултурните салони се провеждат спортни игри и накрая всеки минал през 4 пункта идва тук в нашия магазин Здраве и си купува чай и плод или зеленчук. На мен най-много ме хареса това, че не че има чай, ябълки и всякакви плодове, а просто това, че обикаляш, забавляваш се. На мен най-много ми харесва тези занимания, които са в училище и които правим игри. Не пише много домашно. Аз също обичам като нея днешните занимания и обичам най-много да правя снежинки. Паралелно с традиционния си празник на здравето, училището се включи за първи път и в инициативата Капачки за играчки, благодарение на която ще бъдат закупени играчки за детското отделение в болницата. Всяко дете, за да участва в някоя от игрите, носи капачка, която е неговия жетон за участие. Празникът на здравето премина при изключителен интерес от страна на децата. Традицията ще продължи и в следващите години, като всеки път ще се опитваме да добавяме нещо ново, с което да възпитаваме децата да живеят здравословно, казват организаторите. В иновационен лагер се включиха ученици от Русе и Велико Търново. Инициативата е част от Световната седмица на предприемачеството. За шеста поредна година се провежда иновационния лагер. Организатор на събитието е математическа гимназия Баба Тонка с подкрепата на Русенски университет и още много различни училища. В него участие взеха 75 ученици от 5 русенски училища и едно от Велико Търново. Предприемачеството това е какво? Откриване на ново предприятие, нова фирма или разрастване на старата ви. Затова ви желая да ви е успешно началото на някой и на други усъвършенстването, което за поредна година правите, като излагате вашите хубави идеи. Всеки един отбор се състоя от 5 участника и имаха 2 часа на разположение да изготвят проект. Състезателите имаха ментори, от които получиха помощ, а журито оцени най-добрият отбор с предприемачески дух и проект. Всички получиха награди. 40-дневните коледни пости започнаха на 15 ноември. Какво трябва да знаем за тях и каква е целта на въздържанието, разказва отец Кирил от храм Свето Възнесение в Русе. По-важен от материалния е духовният пост, каза отец Кирил. Телесният, т.е. въздържанието от употреба на определени продукти, трябва да бъде уравновесен с духовен пост, тъй като сам по себе си той нищо не дава на душата. За православния християнин постът е не само телесен, но и духовен. Ние като християни би трябвало да сложим акцент не само върху телесния пост, за да не се превърнем в една банална диета поста. Много е важно. Поста не е диета. Поста е както материален, така и духовен. Това е много важно да се знае. Целта на поста е да се кали нашата воля. В този период има дни на строги пости, по време на които е позволено консумирането само на растителна храна и зехтин. През останалите дни е разрешено вино, риба и морски продукти с изключение на сряда и петък, каза още отец Кирил. Първата седмица и от 20 до 24 декември се въздържаме от блажна храна, консумирайки само растителна храна с олио. А пък през самата сърцевина на поста се консумира и риба без сряда и петък, освен ако не се падне някой голям празник, като например Въведение Богородично или Свети Николай, Милики си Чудотворец. Той се пада в сряда и тогава се еде риба. Духовният пост трябва да бъде неотделим от телесния, отново подчерта отец Кирил и добави. Някои хора постят, но пък така ядат хора с лошите думи, със своя гняв. Затова нека чрез нашия пост да бъде, пак казвам, и телесен, и духовен. Постите не са цел, а средство. С тях на помощ християните се стремят към усмиряване на страстите си и пречистване на греховете. С поглед и към международните новини от 17 ноември. САЩ се намеси във вътрешните работи на Унгария.
Междувременно стана ясно, че стрелецът от Северна Калифорния е застрелял съпругата си преди да се насочи към основното училище. Следват подробностите, събрани в хроника. Унгарският министър на външните работи Петер Сиарто обвини американското правителство, че се меси във вътрешните работи на страната му и предстоящата кампания за парламентарни избори. Обвинението идва след като миналата седмица Държавният департамент на САЩ призова унгарските медии, базирани извън столицата Будапеща, да кандидатстват за финансово подпомагане. Една от обявените цели на програма на стойност 700 000 долара е да бъде подобрено качеството на местните традиционни и онлайн медии, както и да бъде разширен достъпът до надеждна и безпристрастна информация. Унгарският външен министър определи решението на САЩ като шокиращо и необичайно за съюзници, а премиерът Виктор Орбан неведнъж е изразявал желание в четири сектора на унгарската икономика – медии, енергетика, банково дело и търговия – да преобладава унгарската собственост. Само търговският сектор, доминиран от австрийски, френски и германски вериги, продължава да е в чужди ръце, отбелязва Associated Press. Над 200 предполагаеми членове на престъпната банда MC-13 от салвадорски произход са били арестувани при голяма полицейска операция в САЩ, предадоха световните агенции. Над половината от 214-те арестувани са издирвани за нарушения на имиграционните закони, а 93-ма от тях са обвинени в убийство, въоръжени грабежи, трафик на оръжия, трафик на наркотици и изнудване. Повечето от задържаните са от Салвадор, Хондурас, Мексико и Гватемала. Операцията е продължила един месец. Групата се е зародила през 80-те години на миналия век, за да защитава салвадорските емигранти от други престъпни банди в Лос-Анджелес. Днес тя има над 10 000 членове в 40 страни и една от най-опасните организирани престъпни групи в САЩ, се казва в изявление на американския министър на правосъдието Джеф Сешънс. Президентът Доналд Тръмп превърна борбата срещу MC-13 в един от приоритетите в борбата на администрацията му с престъпността в САЩ. Властите в Северна Калифорния са открили още една жертва на вчерашната стрелба, в която броят на загиналите се увеличи до 6, включително стрелеца. Откритото тяло е на съпругата на Кевин Нил. То е било скрито под пода на дома им. По него има няколко огнестрелни рани, съобщават местните медии. Вероятно, това е дало началото на събитията, посочи представител на полицията. Сред загиналите в стрелбата няма деца, но 7 малолетни са ранени, 4 от които в основното училище на Ранчо Техейма Резърв. Нил беше застрелян от полицията, след като се опита да влезе в училищната сграда. Вярва се, че стрелецът се отправил към училището с намерение да убива деца, но не е успял да стигне до класните стаи, тъй като всички врати са били заключени. Връщаме се отново у нас. Мъж е настанен в болница в тежко състояние след катастрофа тази сутрин на пътя между Разград и Шумен. Инцидентът е станал около 8 часа до разклона за село Пороище. Ударът е бил челен между два автомобила. Единият управляван от 53-годишен мъж от село Ясеновец, а другият от 67-годишен от село Пороище. По-възрастният мъж е бил откаран в болница с счупен таз, счупени ребра и съмнения за перфорация на белия дроб. Причините за инцидента се изясняват. Шофирай безопасно, бъди разумен, смени летните гуми с зимни. 19 ноември е обявен за Световен ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни произшествия. Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите, които все още не са сменили летните гуми с зимни и не са подготвили автомобилите си, да го направят колкото се може по-скоро. Прогнозата на синоптиците за следващите дни е за понижаване на температурите им на много места. В началото на новата година се очаква дъждът да премине в сняг. Шофьорите на тежкотоварни превозни средства и на леки автомобили е необходимо да тръгнат на път само с подходящи гуми, да карат със съобразена скорост и повишено внимание, спазвайки дистанция и указанията на пътна полиция. Блокирането на движението от автомобили, които не са подготвени за зимни условия, затруднява работата на снегопочистващата техника и възпрепятства пътуването на всички останали шофьори. От Агенция Пътна инфраструктура информират още, че 27-те областни пътни управления и снегопочистващите фирми работят на 24-часов режим и са в готовност за поддържане на републиканската пътна мрежа при снеговалеж. Парно в Шумен няма повече от 15 години.
Няколко пъти са правени опити да се възстанови централното отопление, но до сега всички са били неуспешни. Собствениците на Топлофикация Шумен виждат нова възможност дружеството да заработи. Заради огромни задължения преди няколко години Топлофикация Шумен е обявена в несъстоятелност. Собственикът на шуменския ТЕЦ Димитър Димитров посочи, че самото обявяване в несъстоятелност е незаконно, тъй като е направено с фалшиви пълномощни. Въпреки това собствениците на Топлофикация Шумен предвиждат на 21 ноември да се срещнат с най-големия си кредитор Булгаргаз. Тогава трябва да договорят извънсъдебно споразумение за покриване на 7 милиона от задълженията, които са на обща стойност 23 милиона. Във всеки момент от началото на обявяване 2013, като нас още нямаше, до даже в процедура на фалит, изменя нещата, а Булгаргаз е 98% кредитор. Изменя нещата и може да се сключи това споразумение, отпада несъстоятелността, създава се комитет на кредиторите, където пак е Булгаргаз и се започва дейност. Предвижда се Топлофикация да се възроди чрез иновативна система. Децентрализация, чрез пренасене на газа тръба в тръба по старите тръбопроводи до всеки клиент или бившата абонатна станция става котел. Защо е по-ниска цената, както каза господин Маламов? Цената в теца в момента е 350 лева на 1000 кубика, в града е 600 лева на 1000 кубика, без пренос, акциз и ДДС. По този начин инвестицията за възстановяване на парното в Шумен ще е по-ниска, което ще доведе пък до 20% по-ниски разходи за топлоенергия към крайния потребител. Сумата нужна за реализирането на тази идея е около 5 милиона лева, които ще бъдат осигурени чрез заем. България е на първо място в Европа по брой жени, които учат и работят в областта на информационните технологии, но страната ни изостава по отношение на неплатения труд в домакинството. Това заяви във Велико Търново Ирина Иванова от Министерството на труда и социалната политика по време на обучение в Старата столица. Служители от 28-те областни администрации в страната се събраха във Велико Търново на обучение за равнопоставеност между половете. Те се запознаха с последните изследвания в областта, според които, например, разликата в заплащането между жените и мъжете в България е под средноевропейското ниво, което е 16%. В страната ни жените се реализират в сектори, в които заплащането традиционно е по-ниско, обясни Ирина Иванова. Причините могат да се търсят в това, че жените се реализират в по-ниско платени сектори, в сектори, които стереотипно се заемат от жени, като медицински сестри, социални работници, учители. Страната ни е на първо място в Европа по брой жени, които избират да завършат образованието си в областта на информационните технологии и на първо място по работещи дами в тези сектори. Изоставаме обаче в областта за полагане на неплатен труд в домакинството. Това, което може да помогне за да се преодолеят това стереотипно отношение и тази ситуация, са мерките за съвместяване на семейни и професионален живот. Какви мерки да предприемем, че да могат младите за грижа за малките деца, например, детегледачки и други такива, разкриване на повече детски градини, така че жените с високо образование да могат да се върнат на работа без да загубят своята квалификация и да продължат кариерното си развитие. На областните служители ще е вменено като допълнително задължение да правят анализ на ситуацията на областно и общинско ниво, идентифициране на областите на неравнопоставеност и предлагане на временни позитивни мерки. Днешният петък, 17 ноември, съпрузите трябва да внимават за половинките си, тъй като това е денят, в който се изневерява най-много. Това сочи проучване на сайт за извънбрачни запознанства. Според данните от проучването, 80% от участниците в допитването са заявили, че възнамеряват да кривнат от правия път, именно на 17-ти. Изследването обхваща 500 потребители на сайта. Седмицата е особено благоприятна за изневеряващите. Още в понеделник и вторник е забелязано 40% увеличаване на трафика в сайта на кръшкачите. За цялата седмица се очаква огромен скок, като пикът ще бъде в петък, 17 ноември. Ето какво мислят русенци по темата. Мисля, че всеки човек е свободен да прави каквото иска. Ако един човек получава това, което му е нужно във връзката си, няма да има нужда от изневяра. Не мога да ви кажа нищо, защото не съм изневярала. Изневярата за мен е нещо доста лошо. Аз не съм склонна към изневери. И също не обичам съответно и на мен да ми го причиняват. Какво да ви кажа? Не знам. Просто за мен това е предателство към партньора като цяло.
Аз съм на мнение, че човек, който обича, не изневерява. Очаква ни труден матч срещу много добър и доказан отбор в Първа лига. Това сподели треньорът на футболен клуб Дунав Малин Орачев на пресконференция днес преди предстоящия двубой на светлосините срещу състава на Черно море в неделя. Предстоящият двубой е от 16-ти кръг на Първа лига, а светлосините се намират на предпоследната 13-та позиция. Гостите от Варна пък са на 7-мо място с 6 победи и 6 загуби. За Малин Орачев това ще е втори официален матч начело на Дунав, а в него той ще може да разчита на всички играчи с изключение на контузения Красимир Станоев. През изминалите две седмици се потрудихме доста, работихме здраво и се надявам, въпреки нали, частичната работа, ако мога така се израза, да извлечем ползи от матча, това са точките и най-вече трите точки, защото са ни жизненно необходими, знаете. Много е важно да се раздадем до края в този матч, да покажем най-добрите качества, които притежаваме, за да можем да достигнем до така желаната победа. Ето и как коментира предстоящата среща един от основните и най-опитни футболисти на Дунав. Трябва каквото се може да вземе от отборите, да печелиме точки и с някакво спокойствие, което ние сами трябва да си ядем, мисля, че нещата ще станат. Нищо не е на всяка цена, има още доста мачове. Дори най-вероятно как ще бъдем във втората осмица, нали, така се очертават нещата. Трябва да запазим някакво спокойствие и мисля, че нещата се получат, защото с няколко мача с поредица от добри игри може да се излезе от тази ситуация и отбора да не изпадне, което нали е главната цел в момента. Дунав приема моряците в неделя 19 ноември от 12:30 часа на градския стадион в Русе. Григор Димитров – шанс да се нареди в топ 3 на световната ранглиста. Това може да стане, ако първата ни ракета победи в днешния си двубой Пабло Кареньо Буста, а утре се наложи и над Джак Сок в заключителния турнир на ATP в Лондон. Матчът срещу испанеца е тази вечер от 22 часа българско време в зала О2 в английската столица. Днешният двубой ще е пети в съперничеството между Буста и Димитров. До момента двамата са си разделили по две победи. Отличното представяне на българина в турнира вече гарантира четвъртото му място, а новият рекорд в кариерата на Григор Димитров е на две крачки от него. Мнозина определят днешния матч между Гришо и Пабло Кареньо Буста като протоколен, тъй като хасковлията вече се осигури място на полуфиналите в Лондон. При евентуална победа обаче той ще спечели още 200 точки за световната ранглиста и ще се доближи до мечтания топ 3. Класирането на финал пък ще прибави още 400 към актива му. Победите ще го отдалечат от основния му конкурент Александър Зверев. В момента разликата между двамата е 560 точки. При триумф в неделя пък Гришо ще има 5350 точки, което му осигурява място сред най-добрите след Рафаел Надал и Роджер Федерер. Така се разделяме. Още новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.